Здравейте и добре дошли на едно пътешествие в света на най-прочутите български писатели. От поетичните картини на Пейо Яворов до завладяващите разкази на Иван Вазов, нашето литературно наследство е истинско богатство. Представете си революционния плам в стиховете на Христо Ботев или дълбоките размисли на Атанас Далчев. Всеки автор, който ще разгледаме днес, от сатиричния блясък на Алеко Константинов до трогателните истории на Йордан Йовков, е оставил незаличима следа в нашата култура и съзнание. Потопявайки се в техните творби, ние разкриваме не просто истории, а самата душа на България. Издръжлива, замислена и богата на нюансите на човешкия живот. Присъединете се към нас, докато отдаваме почит на тези велики български автори, чието думи продължават да вдъхновяват и провокират векове наред.